Бегачки и бегачки! Да, бели, мократа купачка. Марки! Типа мама. Бях забелязала. Ани, за снег вече. Едно подмокрено пиле име Ани. Опръскай някой. И прасета в кълчищата. Тече, опръскай някой те заснема. Опръскай някой. Явора, нали си остава? Не знам, аз не знам от кой. Кои си от нас? Добре, кои сте ви? Матео, иди от нас. Матео, Аня, Чакай, аз ще снимам. Ако видиш Матео, нали да. Ей така, точно така. Моята крутичка е по-голяма от тази на Пени. Ани, давай! Нали знаете, всичко се заснима? Ани, ами защитавай, ако искаме да открадне телефона. И това е Матео с голямата бутилка. Ще сипва на Ани в голямата бутилка. Аз сипам по-малко. Не, аз ви заснемам. Ще ви качвам във Фейсбук. Аз за панове да игри. Не ти подхожда много. Дани! Куши от тях. Дали сте топка? Не, чакай. Моля? Да. Не гледате, че това ще бъде качено във Фейсбук. Цялата пръскачка. Аз днес трябваше да остана суха. Кажи го пред камерата. Осой си я снимал с този телефон.